да опиташ вкуса на победата срещу Танзания и то с 1-0. Маре, какво заглавие! Десподът сложи край на бъката за България. Ударихме Танзания, първа победа при Илия. То страшна победа. Все едно сме били Сърбия. Такова заглавие са написали, че... Но и това е старт. Като се има предвид, че осмокласника Гонзо Иванов, Георги Иванов, кой вика? Искам, вика, да говоря с Бербатов, вика, да направим коалиция. Аз, вика, не искам да таковам, нали, заедно. И нека да дойдат, вика, да управляваме заедно. Естествено, трябва да се поздравят играчите като първа така победа от доста отдавна черната серия на България, черната точка замина. Илия Илиев, естествено, от първия си матч. Нека да поздравим и треньора, естествено. Надявам се, вика, напрежението да спадне. Трябва да контролираме такива матчи, обяви селекционер след дебютния си успех начало на България. Дано след тази победа срещу танзанийския дявол да додат още такива симпатяги, да виждаме и сърбите, и балканските, където преди сме воювали и така сме били един отбор на Балканския полуостров, най-добрия. Така да се изкаже. И сега сме, може би, най-зле отбора, който се представя като футболен отбор, имам предвид. Между другото, да не забравяме факта, че Илиян Илиев е треньор номер 1 за България, номер 1 на България за годината 2023, така че дано да очакваме така едно... Нали, нямаше много добри с Гонзо, който стана, нали, президент на това, но пък като погледнем цяло нямаме много избор, освен да застанем зад... Видяхме, че не става с 3 години момчета, както знаете, Стилянчо беше болен от левкемия, момчето са излекувани, докарахме го в България и го накарахме да се откаже от футбола. Не е лесно човека да излекуваш левкемия, разбираш, и българския народ да те откаже от българския национален отбор.